И какво стана, приятели, аз съм Крис, днес ще ви кажа как да си теглите модове за BeamNG Drive. Само да ви кажа, че това може би няма да работи за вас, но не съм сигурен много, затова нека пробваме, защото може би ще работи, защото аз по принцип си тегля модове от този сайт, който моят приятел Артем пак ми каза, кредит от него, много добър приятел. Така, отидем на Mods Gaming, пишете и това, Mods Gaming, на екрана е. Ако искате, паузирайте видеото, че го напишете. И влизате в Mods Gaming RU. Там няма модове, обаче зависи от версията на вашата игра. Например, сега има някои коли, тук мън. И да, значи сега ще си изтегля някой мод. Ето и това но... Дай първо да потърсим някои модове, да видим какви са. И да, ще ви покажа как да се ги изтеглите, защото е много лесно. За жалост не става за някои други игри. Пробвал съм на GTA 4. Да, GTA 4, обаче не стана нещо и се бъгна играта. Не се бъгна, не се бъгна, обаче просто не стана, не знам как да го направя. В коя папка да го сложа. И затова, да, само да ви кажа, че този сайт е без вирус. Нищо няма да ви изтегне на компютъра. Аз в принцип мисля, че е най-добрият сайт за модове. И така, търсите някой мод. Ай, сега ще потърсим някакъв мод, който да видим, да си изтеглим. Ето има Dodge, има всички коли, но ако искате само и единствено за това, за BeamNG Drive, отивате там, където пише BeamNG Drive, натискате превозни средства и ще ви излезе за тия. Само да ви кажа, че някои не работят, защото не са вашата версия. Вашата версия на компютъра. И така, сега ще потърсим тук Hyundai някой да се изтегне, например. Който искам, някакъв Hyundai ще се изтегля. Тук има безкрайност модове. Не безкрайност, но има бая модове. Има Hyundai Casper, има Hyundai Genesis. Чак видим това Hyundai Genesis. Не, тото и не ми изглежда Hyundai много. В кавички Hyundai. Не е Hyundai, хора. Аз не съм виждал по принцип такъв Hyundai. Обаче айде да намерим, айде да си изтеглим някой Hyundai, че ви кажа по-бързо да стане. Pigeon. Кой ти е, брат? Ей, къде? Ford Fox. Сега ще си изтеглим Ford Fox. Една секунда. Да, Ford Mustang най-добре, защото той сигурно ще е за вашата версия. Натискате изтегляне. После натискате генериране на връзката. И чакате да се генерира. То много бързо ще стане, затова натискате връзка за изтегляне, натискате изтегляне. Махте се от тук, защото това е реклама и може да ви направи нещо на компютъра. Натискате пак изтегляне и това ще ви излезе горе в ляво. Натискате D Games или там папката, която сте си изтеглили BeamNG Drive. Влизате в BeamNG Drive, папката. Отивате на Content и натискате Vehicles. И изтеглите мода. Ето и там горе вдясно ще ви изпише, че е инсталиран. Но обаче ако не ви покаже това горе вляво, не знам как да ви помогна. А пък също и може би няма да има това. Горе вляво контент в играта ви, защото може би ще си я изтеглили от това, от Steam и затова може би да не работи, но 100% ще работи. Така, после лаунчвате BeamNG Drive и чакате да зареди. После, знаете, както винаги, отивате си в играта, отивате на Grid Small Pure или където искате и в който мап искате. Аз сега отивам там, за да ви покажа. Значи натискате Vehicles и ето и тук търсите. Аз съм си изтеглил тези модове сам. И къде е Ford Mustang. Ето Ford Mustang и да. Натискате го и да, имате Ford Mustang.
но някои версии като Kia, която и сега ще ви покажа, може да са бъгнати на някои модове, и като моята Kia не е много яка. И има някой лаг, който не знам как да го правя. И сега ще ви покажа какъв е лага само заради модът на Мустанга, както вие искате. Както вие искате, да. Не сте го искали, просто да ви покажа как бъде. Да, работи и този мод работи и всички други мода. Обаче някои са за други версии, затова не ги теглете, защото ще не са с вашата версия и може би няма да работят. Сега ще ви кажа Кията, която не е бъгната. Ей, къде е? Вижте само каква бъгната е. Вижте, има много текст и е бъгната, затова не теглете Kia Rio, защото е лош мод и не е така добър, както всички останали модове, които аз имам. И това е видеото, хора. Моля се да ви е помогнало за да стеглите модове. И чао, хора, моля се да ви е помогнало